Имам една добра и една лоша новина. Хубавата новина е, че утре пристигат новите ни живи кутии, които са подобрени. Да, знам, ще кажете, ама вие наскоро подобрихте кутията, като я направихте по-усъвършенствана, с много по-малко отпадък, цветна и красива. Да, така е, но имаше някои неща, които трябваше да се оптимизират и ги оптимизирах. А именно в дръжката, в самата закопчалка, в дебелината на самия картон. Лошата новина. Перилният препарат свършва. Така че, ако искаш, дори може да е с новата кутия, влез сега на Жива.bg и поръчай, защото... Защото какво? Защото ще обещаш много, ти имаш 200 от другите. Да. Добре, няма да е в новата кутия, имаме също от старите кутии. Но, аз се сетих, ако поръчаш 2 броя перилен, ще получиш в новата кутия, защото новата кутия е по-голяма от тази. Права си, тук е неизбежно. Победихте! Тук